И така, здравейте хора, аз съм Респекта и това е следващият епизод в... То не е имало епизод. Сега ще направя един епизод в PvP България. Значи, това е първият клип. Искам да кажа някои неща относно снимането ми и тем подобни глупости. Да, тук в сервера се пише така Respect.bg. Относно снимането тия глупости, сега ще поговоря малко. Да. Значи си снимам съвсем редовно, по 2-3 клипа на седмица, защото съм зает. Имам да уча, ще имам матури и такива глупости. Нали ще си качвам редовно това и понеже, нали, трябва да се знае, ще снимам тук в PvP България. И понеже искам да събера някой друг subscribe, пък тук съм доста развит, имам доста сетове и глупости. Искам да направя един giveaway за ето тези айтеми. Само че при малко нещо сървъра лагна и бях ви приготвил тези неща. Също с още ни full enchant бутушки, нещо лагна сървъра и изчезнаха. Не знам къде са. Да, и за да събера някой друг subscribe, правя томбулка на... Те ще ги оставя, после ще направя като събера цял сет. Ето е тези айтеми, обаче понеже нямам Protection 4 бутушки, няма да... Нали, и Full Enchant Page с 2 легендарки. Тук имам много протройки, глупости тюни. Нали, ще ви покажа айтемите ми. Тук малко така развит съм. Мечове много, колкото искате. Тук има още много мечове. Това честа мечове, тук в смисъл са тъпи мечове. Някакви Sharp 1, Knockback 2, Bane Farter, просто тук са само Sharp ниски. Има някой тъп друг меч, няма да е... Нали, но... Кой в къщата е? Добре, кой в къщата забула? Добре, тук нали храната, айтемите ми за полшанки. Тук бяха много повече, ама като влязох, нали бях баннат и като влязох, много по-добре се разлика. Тук кирки, санд много имаме, тук имаме пак Protection, тук аз ви показах, тук други глупости. Армори някакви смотани, тук други глупости, тук билд материалите. Това и това. И тук надолу започвам тези глупостите. Нали, няма нищо сега, защото естествено аз ги схъбих. И тук някакви други глупости. Тук малко стакнати полшанки махнема и тях изхъбих. Така. И да, целта на записването е просто пишете наклонена. Опа, респект наклонена. Пишете си запис. Или не, няма да я запиш, защото вече всички правите и рандом коментар, например рандом. Нали, ако първи е написал там някакво число пишете, да кажем 3300, там някакви глупости си измислете си. Рандом коментар, някакво число и на колко сте години. И следващия ми клип ще е в PvP България, ще направя PvP. Ще намеря няколко смотани хакера. И другото, което е, че ще направя скоро giveaway за премиум аккаунт. В смисъл, сега ще изтигля тази томбола някъде на 50-60, записали се. И да. Това е то. Няма правя такива пипите глупости, защото сега не ми се занимава, нямам полшенки. И да, това е то. Може да тук някакви глупости. Простоти. И да, записвайте се. И да. Чао.